И така, здравейте, приятели! Аз съм Сурайката Плевен, а следващия поздрав е много специално от Петя за нейния Клименски лъв, за нейния съпруг Краси Шампиона. Нека да е жив и здрав! Също така за нейните прекрасни деца, нека Господ да ги пази. Бъдете живи и здрави, честит рожден ден! На здраве! Да са живи, здрави, жената.